Знаете ли защо нахлуването в тази страна в Европа е почти невъзможно? Това е Швейцария, страна толкова добре защитена, че не е участвала в войни през цялата си история. Но какво я прави толкова трудна за завладяване? Отговорът се крие в географията на Швейцария. Тя е естествено защитена от Алпите, с много малко пътища и стръмни терени, което прави почти невъзможно за танкове и армии да напредват, без да бъдат забелязани или спрени. Освен това, през 20 век Швейцария построи националния редут, масивна отбранителна система с бункери, тунели и скрити оръжейни обекти дълбоко в планините. Те дори проектирали пътищата и мостовете си да бъдат унищожени за миг, блокирайки достъпа на врага и принуждавайки нашествениците да стигнат до смъртоносни удушени точки. И да не забравяме неутралитета на Швейцария по време на Първата и Втората световна война. Докато страни като Германия, Франция, Великобритания и Съветския съюз се бореха за власт, Швейцария остана неутрална. Дори когато Германия окупира Франция на запад и Австрия на изток, Швейцария остава недокосната. И до ден днешен е успяла да остане далеч от опасността. Харесайте видеото и коментирайте за още видеа.